техникума на гара Елин Пелин. Искам да ви кажа, че тази идея за развитие на техникума дойде всъщност от гражданите на гара Елин Пелин и това, че техникума е с затихващи функции. По тенденция от държавата следващата година няма да има ученици, за да може да се издържа техникума и трябва да бъде закрит. За да не преживеем този крах, защото повечето от вас знаят колко силен беше техникума, колко много живот имаше в него, какви кадри даваше, но съобразно предпоставките за бизнеса и за индустрията, той няма за кой да произвежда кадри на територията на гара Елин Пелин, поне не в такъв размер. Но направих среща с директора на техникума и заявих, както и днес в 12:30 ще бъда там, на среща с учителите, с преподавателите, каня ви, който може да присъства. Направихме разговор и аз съм заявил категорично, че е хубаво да останат паралелки, тъй като спецификата позволява и материалната база, която е изградена, позволява да остане една паралелка, която да е в посока създаване на такива кадри. Но следващите 30, 40 или 50 години, аз минали път го казах, света ще мине под надслова информационни технологии. Във всяко едно училище, свързано с обучение на специалисти по информационни технологии, кандидатстващите са около средно за страната, около 10 човека, 10 ученика за едно място, което ще създаде възможност и предпоставки този техникум да се превърне отново в едно училище, което да създава специалисти на национално и световно ниво и най-важното държа да ви отбележа, това са най-високо платените специалисти с 0% безработица, т.е. има 100% реализация по специалността и вярвам, че създавайки такива паралелки, професионални, ще зададем предпоставки информационните технологии и бизнеса, който изпълнява, който се занимава с информационни технологии, да бъде населен на много трайно на територията на общината. Това са хора, които работят за цял свят, но плащат данъците и то много сериозни данъци на територията на общината. По този начин и нашите деца ще имат възможност да останат да живеят тук и да работят тук. Държа да отбележа, че имам намерение да бъде така иновативен подход по отношение на образованието и там възнамерявам, разбира се, всичко ще бъде съгласувано и с вас и с обществените съвети, създадени в населените места, да има и спортна паралелка, да има и паралелка по хореография, защото вярвам, че нашето културно-историческо наследство и нашия профил като община трябва да имаме и хореографска паралелка, трябва да имаме и спорт, имаме изключително доказани спортисти и трябва да създадем такава база. Това ми е аргументацията, като и на колегите, които са в училището, ще им заявя, че не става въпрос за уволняване. Те имат някакви притеснения, че едва ли не след това трансформиране ще има уволняване, няма такова нещо. Напротив, ще съхраним традициите, но ще ги надградиме с предизвикателства на съвремието. Това е нещо, което е моето веро и смятам, че и вие мислите по този начин.